Ми разбрахме от интернет, ровихме DJ Lion, Yobi от интернет, MySpace, всъщност от един форум на диджейски сайт. Ами доста по-широко скроено, така да се каже, смисъл нови гледни точки, ентусиазъм повече и желание за работа. Ако не е двойно, то не знам. Доста повече от преди. То по-интересно, защото ние сме имали издавани тракове вече и сега след този семинар някакси вече почва да се по по-друг начин да се гледат на нещата. В смисъл такъв, че нали, един вид дигаш левел, някакъв апгрейд. Знаеш точно какво искаш също и продължаваш. Да, продължаваш просто, защото работиш на едно ниво, ама до някаква степен е по-аматьорска такова. В следващия момент вече се получава, че имаш нова гледна точка, виждаш го, почваш по-професионално да гледаш, по-в детайлно влияш на нещата след всички тия уроци, които минаха тук, нали. След всичко това обяснение 2 месеца и половина и малко по-вече си навътре в нещата и по-задълбочено се гледа. Ами аз разбрах за курса от интернет. Интернет, обичам те, който и да си ти. Просто интернет е голяма работа и по-скоро Фейсбук. Някой чука. В момента. О, фотографа! Не ставайте. Ами, значи, по време на курса, просто информацията, която получих, направо ме зашемети, ми дойде в много повече и просто не съм очаквала всичко да е толкова сериозно и да получа толкова нова информация относно продукцията. И Lion и Yobi са страхотни професионалисти и просто начинът, по който говорят за музиката, си личи, че това им е отвътре и точно за това са тръгнали нагоре и съм сигурна, че ще успеят да стигнат на световна сцена. И така. Първо едно приятел, ми каза, после по интернет си поразрових малко и така, дойдях тук до студиото. Поговорихме. И общо взето преди това гледах на нещата само като смесване на тракове. След него научих много неща и за напред ще гледам, да ги се развивам. Да се адаптирам, да се амбицирам и да работя върху нещата, които съм научил от семинара. Супер идиоти си и двамата, смисъл. Смях през тези дни. Супер продукция, всичко тип-топ и така. Надявам се да има някакви отношения след това. Едно приятелки ми каза тях в интернет. Се проверих. Друг тук и научих много неща, за които дори не съм подозирал. Просто като? И за еквалайзерите, за компресорите, за почти всички инструменти и плагини. Да, със сигурност ще продължа нагоре. Надявам се да бъда оценен. Ами първо всъщност разбрах за курса от Facebook, голямата секта. Там видях за курса, почнах да разучавам и ето ма тук. Видях се с момчетата и реших, че това ще ми даде много големи възможности за напред и така почнахме. Ами тук много навлезнахме в продуцирането, момчетата са големи професионалисти, много добър подход имат. И така направих една много голяма крачка напред. Много благодаря на момчетата, наистина, както казах, една много голяма крачка напред направих. И така. Защото сме партийки. Сашо през първи и там ми се обади и ми каза, че има такъв семинар, че е добре да се запишеме, да си научим още знания, техниката да подобриме и всичко останало и така. После се получиха малко в интернет, още допълнителни някакви неща. Дойдохме тук, видяхме се, заребихме се на 100% и така всичко. Преди курса, пак повтарям, че имахме някакви знания, много минимални и беше адски трудно да завършим нещо и
затова се решихме да дойдем и да почнем малко по-сериозно. Както каза Сергей, смисъл на някакви програми сме разциквали някакви неща, обаче стигаме до един момент, нищо не става и тук всичко се преобърна, в смисъл, сега вече погледа е съвсем друг, в смисъл, много лудници в продукцията. Просто най-добрите са и много им помогнаха. Да, вече са супер и няма ги забравим никога, така и много голям хора, много готини. Ами аз разбрах от Йоби и Жиката, те са ми приятели и в интернет после видях, че навсякъде е спамното масово и се зарибих, защото е много добра оферта, няма такова нещо в България и просто чаках го отдавна. Ами не ми стигаше знания за самата програма. Обичах да си разцъпвам на Ableton, ама сега вече знам как функционира и си реализирам директно идеята. Ми супер пичове, те са ми приятели и сега още повече се приятелихме и се надявам да ми помагат и за напред. Лайан и Йоби нямам никакъв коментар, абсолютни откачалници. Номер 1, ще държиме връзка и ще помагаме който с каквото може, те на нас, ние на тях. Направихме си много голямо семейство.